Избирателите с трайни увреждания, които не им позволяват да напуснат дома си и да гласуват в изборно помещение, могат да подадат заявление до общинската администрация до 11 май, за да гласуват с подвижна избирателна кутия. Само ако в населеното място има вече назначена подвижна избирателна комисия, пропусналите срока подават заявление до 20 май. С подвижна избирателна кутия гласуват само избирателите, включени в списъка.